Това е господин Теодор Славев. Добър ден. Здравейте, господин Славев. Старши анализатор в Българския институт за правни инициативи. Честита нова година. Не сме се виждали. Не сме се виждали, да. Много на поправа линия да се движите като институт за правни инициативи. Перефразирам. И да правите анализ, да ни поднасяте анализи и коментари, каквито винаги сте правили досега, достоверни и близо до истината, защото 100% истина няма. Благодаря. Да, въпросът е интерпретация, са да сте живи и здрави вие екипа и да. Заедно да плуваме в тия иначе бурни води и в България, и в международен аспект. Виждаме какво се случва. Събития, продължаващи заварени от миналата година, конфликти. Какви са надеждите обаче за тази година? Надежди в глобален мащаб, ако някакви може да начертаем. Това, разбира се, първо да се получи в крайна сметка споразумение, урегулиране в най-добрия вариант по дипломатичен път на конфликтите, които да. Има Русия, Украина, Израел, Близкия изток. На второ място се надяваме, че пробиви по отношение на мултилитерални споразумения за ограничаване на за замърсяването на околната среда, на екологичните проблеми, на температурата на въздуха, защото са много сериозни. Статистиката показва, че миналата година, откакто се водят въобще замервания за температурата, била най-горещата в цялата история на човечеството. Сега, разбира се, той има спорове тук научни, но по-добре, ако има някакъв лош сценарий, да може да го избегнем с колективни усилия. В България си пожелавам стабилност, спокойствие, политическо, икономическо прогрес и ако може щипка морал. Защото да ви кажа от последните тук дни от може това, което да забелязвам... Може ли да бъдат поне две щипки морал? Две щипки морал, защото имаме голям дефицит в нашата манджа в България, политическа на морал. Просто ми се струва, че и обществото така има такива очаквания. За някаква базова почтеност поне. И когато се избират хора за различни ключови позиции, защото виждате какво е положението, много хора извън мандат, години стоят, взимат заплата. Регулаторните органи. Регулаторните органи. Висшия съдебен съвет в момента бойкотира реформата, съдебната, конституционната, не работи, не заседава, защото не му било ясно. Извинявайте, но имаме двама вече почти готови нови конституционни съдии. Да, еми така според е. Вас, това да не е ли вече краят на кариерата на Деси Атанасова като политик? Ами да, Конституционният съд е с много дълъг мандат, 9 години. Така че общо взето... И те ще бъдат 7. Да, те няма да довършат, точно така, те няма да довършат целия, те ще са малко повече от 7 години, но и 7 години е много дълъг период. Доста. Така че да, той се смята като Конституционния съд, като така венец в постиженията, в развитието на всеки един юрист. Сега друг е въпросът, доколко Десислава Атанасова има професионалните и морални качества да взема тая позиция, защото едно е в парламента, има друго е в Конституционния съд. Има парламентарен опит, безспорно. Сега друг е въпросът, колко законопроекти лично тя е писала, защото то всеки може да си сложи подписа под, особено в парламента. Там, нали, се внасят от парламентарни групи, но конкретно с нормотворческа дейност не знам колко тия закони е писал, но ето има изслушване в четвъртък. Това може би е хубав въпрос да се зададе. Така е, но не знам дали ще има кой да й го зададе. И аз не знам. Края на краищата, аз искам да коментираме и това, защото много не се коментира много този въпрос, че като че ли регулаторите, които трябва сега да бъдат попълнени, са по-важни даже и от правителството в дадени моменти. Да, това е така. Първо, защото част от тях имат правомощия по това да наблюдава, да санкционира, да ограничават как самото правителство, държавата спазва даден закон и имат право, разбира се, да налагат санкции. Глобите, сега, нали, да губиш държавен орган, правителството, от едната в другата каса, от единия в другия джоб преместваме тия пари, но все пак има такива правомощия. И на второ място те осъществяват контрол, регулация, надзор, санкционна дейност, лицензии
в сектори, които оперират милиарди пари. Слушах разговори с предишния събеседник за здравеопазването. Здравната каса са 8 милиарда лева. Тя ще се увеличава този бюджет с годините. Такова то и... То няма и кой да я ръководи в момента. Ами, то е интересно, защото те оставки подадоха след призива на депутати, което грубо нарушение на зависимостта на регулаторите и председателя, управителя и заместник управителя, но те не са гласувани в Народното събрание. Т.е. те де-факто продължават и да си работят на службата. Да, и за това почти никой не говори вече. Ами не говори, защото толкова много неща се случват ежедневно, че на нас не остава време да се концентрираме върху по-важните въпроси. Опасявате ли се, че ще има партийно разпределение в регулаторите? Да, по начина по който тръгнаха да го правят с първите стъпки, с първите, които направиха. Сега те преди това и БНБ, разбира се, се избра, но като гледам нали, в Конституционния съд какво става, да. За съжаление, до сега винаги е било така. Уж новоуправляващите, които дойдоха, те имат обещания в програмите им. Нали, аз не го казвам просто така. Това са писмени текстове. Те обещаваха, че ще направят анализ на това как тия регулатори оперират. Дали ще трябва някаква реформа, но няма време. Ние толкова сме закъснели, че те вече ще бързо да уреждат хора и да назначават. Тая година това ще гледаме. Сега, понеже тия моменти са свързани винаги с напрежение, ето виждате какво става по случая с Десислава Атанасова, предполагам, че те ще спрат с регулаторите до ротацията. Mm-hmm. И вече след ротацията ще започнат с органите, като трябва да се избират най-важните. Това е органите в съдебната власт. Гледам нови сега, съвета. Колегите излъчват Десислава Атанасова и си мисля, къде сгреши? Ами, Десислава Атанасова имаше едно интервю, в което каза, че ДПС ще получи една трета от местата в регулаторите и след което изведнъж изчезна от публичното пространство и беше така наградена с това, че ще стане съдия в Конституционния съд. Дали има пряка връзка между двете неща, може да спекулираме, на мен ми се струва, че има. Тя по-скоро си позволи да каже някаква негласна истина, която върви в коруларите на Народното събрание, но някакси това не се хареса, може би, на други хора. Така е, но ето хората се интересуват от заплати, от възнаграждения. Виждате какво става в здравната система. Виждам, важни са тези неща помощ, и ето едно предложение тук. Значи, мандат е определен по закон 3, 4, 5, 7 години. Всички тези хора, които са извън мандат, продължават да вземат дейността, поне да не им се плащат заплати. Аз съм скандализиран от Висшия съдебен съвет, който отказва да насрочва заседания и да решава проблеми. Тия хора получават пари. Те са 4-5 цифрани, според зависи колко взимат и от по различни проекти, които изпълняват. Значи, може ли ние да не отидем на работа с вас и да продължаваме да получаваме къде го има това, освен в български регулатор? Ми кажете. Или когато ни свърши срочният договор, ние да продължаваме да окупираме някаква позиция. Няма го никъде. България е уникална държава в това отношение. Има и други по-интересни неща, които аз срещнах днес в новинарския поток, но затова ще ви ги прочета малко по-късно. Трябва първо да ги открия къде са. Ето. Това е новина от господин Богдан Богданов, който е казал следното пред Нова телевизия. По време на празниците директори на държавни предприятия са си купили луксозни стоки със служебни пари. Купували са италиански стоки за по 4000 лева, дрехи, както и сандали за 500 лева. Това обяснява господин Богданов. За съжаление, в България институциите нямат или много слабо работят вътрешните механизми, които да санкционират такива неща. Говоря за инспекторатите, които са при министерство и различни служби. И това е много обезпокоително. Външни прокуратура, ама това е абсолютна злоупотреба. Това е абсолютна злоупотреба. С средства, служебно положение. И то на държавни предприятия. Ама разбира се и сега, като го казва министъра ми да подаде сигнал, да видим има ли независима прокуратура след всички тия промени в съдебната власт, пореден епизод, които да разследва такова нещо. Тук припомням един казус преди години, че всъщност имаше осъдителна присъда
за подобен род престъпления беше топофикация, ако си спомняте. Там пак имаше купувани скъпи. Вали от топовните, джакузи в кабинета и така нататък. Това е един от малките завършили с ефективна присъда случай на подобен тип престъпления. Не може по този начин се управлява. Не може. И трябва да има наказание, разбира се. Ето, сега предстоят и доста протести в Европа. Виждате какво става. Германия, Румъния, Гърция вече. В четвъртък тук се очакват протести за възнагражденията в градския транспорт. Земеделските производители също. Ами, сложна е картината. Разбираемо е. Огромна инфлация така заля Европа и не само Европа, целия свят. Тя се успокоява, но в крайна сметка хората усещат, че доходите им не изпреварват поскъпването на живота, включително и хора, които са на публична, т.е. на държавна работа, най-общо да го кажем. Сега много е важно тези настроения как ще се отразят на европейските избори, защото България ние изоставаме от дебат. Повярвайте ми, другите държави кампанията е почнала. Сега те не говорят за конкретни хора, макар че и за конкретни имена се споменава. Те трябва да говорят за политики най-напред. Но за политики това вече започна. Ние тук чакаме да подредим, да редим листите. Значи много по-важно е тия хора, като отидат в Брюксел, какво ще правят, отколкото кои са тия хора, които ще взимат 4-5 цифрени заплати. Нали, и съответно как ще защитават българския интерес. Но за да може да се отговори на това, ние трябва да знаем какво България иска да постигне след 2, 5, 10, 15, 20 години, а ние не знаем. По-голямата част от българското законодателство, или да кажем общите правила, се куват в Брюксел и се прилага част от тях директно тук. Тоест, то е изключително важно Брюксел какви решения взима, а не после да се чудим защо трябва да затваряме мариците, нали, примерно, и кога е взето това решение. Така че нека да и гражданите да се интересуват повече от европейски международни теми, но това, което не трябва да се позволява, е всъщност да се отиде в крайно десни, в националистически подкрепа за такива формации, защото ето унизителният случай с България и с Румъния за Шенген, защото това е унизително положение, дискриминационно, противоречащо на основни положения на европейското право. За полушенгена. Ама те именно такива крайно десни формации подкрепят такова унизително поведение спрямо не само България и Румъния, като цяло Източна Европа. Все пак да се надяваме, но в началото на годината имаме основания да сме оптимисти за края, че ще се реши сухопътната граница. Знаете ли защо докато се засмех? Докато свършиш, прави да лоша различна. Да не споменавам името вчера в едно телевизионно предаване, един така известен български народен представител, каза следното. Ето, виждате, Кипър и Малта също са само с въздушени Кипър и Малта, и воден Шенген, без да се съобрази човека, че те нямат сухоземни граници. Да, острови са общо взето, но да. Ние едва ли ще дочакаме този ден тази година, така ми се струва. Аз се надявам да успеят. Наистина зависи от амбицията на правителството. Разбира се, важно е какви институции, как се формират на европейско ниво. Вие сте анализатор, който има така доста критично отношение към живота, по принцип. Какво смятате? Дали ще има сериозни промени в правителството след ротацията? Промени със сигурност ще има. Значи до тук заявката... За един знаем, да. Или двама. Ми повече ще се според мене, но до тук заявката и на Денков и на Габриел е, че първо те двамата ще направят нещо като оценка на досегашните министри. Борисов много интересно изказване от тези дни. Той каза, че на оценка няма да бъдат само министрите, но ще бъдат и заместник министри, областни управители, т.е. политическите кабинети. Т.е. ние очакваме не само смени на министри, но на целия властови комплекс на изпълнителната власт. Плюс регулаторите, като се вземат 80 човека за назначения, ние търсим много хора за работа. Или за уреждане, или за спускане. Зависи, ще видим колко са пригодни и каква работа ще свършат. Според вас, сега ли беше времето за тези конституционни промени толкова набързо?
Да, такова е усещането. Набързо конституционните промени се приеха. Хората като че ли не разбраха какво точно се случва в съдебната власт. Това от една страна. Не им беше обяснено просто. Да. Не им беше обяснено. Тук съм съгласен и управляващите подлежат на критика, но тези промени по дух, по идея, те стоят на масата от над 10-15 години. Поредица от дела, поредица от кореспонденции между нас и различни международни организации, в които ние обясняваме, че ще освободим съдебната власт от политическо външно влияние. Дали тези промени ще доведат до това, ще може да оценим след време, когато заработят. Но така или иначе, то те първа конституционните промени в момента трябва да се преработи закона за съдебната власт, след което да започнат избори, да се попълни Висшия съдебен съвет и инспектората и чак тогава той да започне да работи ефикасно. Тоест, ние хоризонта ни е края на годината, докато се комплектоват органите, а вече как ще работи, ще трябва да правим оценка, като мине известно време. Но вие виждате, че даже и в Столичния общински съвет не могат да заработят. Там, букажа ми струва още по-сериозен, казвам честно. Даже Възраждане днес са поискали оставката на кмета. Там въпросът е сериозен, защото те скоро ще изтъкат и трите месеца, откакто беше сформиран. Да, но трябва да се решават въпроси. Трябва да се решават въпроси. Мисълта ми беше, че след тия три месеца започнат и едни такива, дали този общински съвет всъщност е легитимен и легален да стои там в рамките на първо и единствено заседание и дали не трябва да има нови избори. Сега тук вече юристите ще могат да спорят по въпроса, защото той работи, общинския съвет работи, в смисъл такъв заседава, по същество не работи. Но те не приемат никакви решения. Не приемат абсолютно никакви решения, то буксува. Вие виждате столицата и никой не може да поеме отговорност. Все още имаме клони. Клони, заледено е. Нали, той екип трябва да започне да работи, но има и друго. Ние ще трябва да се научим в България, че от тук нататък трябва компромиси. Няма оглед политическа партия да направи голяма електорална вълна, поне обозримо в следващите, да кажем, един демократичен цикъл от 4 години. В този смисъл ще трябва да се научим на компромиси. Аз разбирам, че са много трудни. Те са символно идеологически натоварени. Ето паметника на Съветската армия. Нали вътре има една група БСП, която не приема този подход и за нея това е червена линия. Освен паметника на Съветската армия, сега се появиха и новини, че така информация и по-скоро, че трябва да бъде съборен и паметникът на София, на Света София, защото бил сатанински. Нещо не се ли повлякохме малко? доста се повлякохме сега. Според мен, нали, разрушителната стихия при нас хората е много по-лесна да я запалим, но по-мъдро и ценно ми се струва съзидателната, да градиме нещо. Такива въпроси, които са свързани с символни елементи, включително на градската среда, трябва да се решават с референдум. Значи, този паметник е, нали, хората, нека си кажат, може в София да има поколенческа промяна, може да не го искат. Но в крайна сметка, не случайно това пряко участие на хората, гражданите трябва да се на гражданите. Защо тези хора, 60 човека, водят безплодни разговори толкова време? Не мога да ви кажа, но от това, което прозира, е липсата на всякакви умения за водене на диалог. И от това страдаме всички. Нали? Ако в един момент тия хора отидат на следващи избори, повярвайте ми, всички ще имат електорална загуба. Защото те три месеца, показвайки, че не могат, каква е гаранция, че като ги изберем пак същите, със същата подкрепа, те ще да правят нещо ново. Така че нека да се постигне някакъв компромисен вариант. Аз не мисля, че ротацията, за разлика от парламента, в Общинския съвет ще бъде добър избор. По-скоро трябва да се върви към твърда коалиция, коалиционно споразумение, в което да са заложени стъпки, програма, какво да се прави с София, защото времето върви и то в ущърп на хората всичко това, което се случва. Не е полезно за никой. Включително и за самите политици в местната власт. Амортизират. Да, ние се занимаваме не с глобалните въпроси на държавата, а с някакви такива дребни паметник, едикласи. Да, а те прикриват пък, може би, други неща, тези отклоняват вниманието.
Да, за да си върви далаверата, пък ние нямаме институции, които да разследват. Ето, на ден ваши колеги, разследващи журналисти, изкарах случай с така съмнения за продажба на имоти, новия апартамент, гейт, да. От Продължаваме промяната, няма реакция на институциите. С тази дама, която продавала винетките, също аз се учудих 7%, 7% на винетка. Което, какво прави от това, дали да ти издадат документа, не знам. Но може би наистина аз не разбирам. Не, това не да. Но то се твърди, между другото, че има корупционно законодателство, защото предложението за намаляване на този процент е бил внесен. В един момент се оттегля. Не знам, нека да проверят. Асансьорите се движат. Ето едно заглавие от днес. Лорер с луксозен имот с частен асансьор. Ами дежавю гледаме на... Цветан Цветанов. Една... Да... Ми се струва много проблематична такава онтологическа свързаност на политика с апартаментите, която продължава очевидно десетилетия, ще гледаме. Може би това се оказва най-важно за българските политици, да си имаш частен асансьор. Аз си мисля и нещо друго. Ние не сме така научили уроците или по-скоро не сме си вземали бележка от лошите неща, които ни се случваха през последните години. Да, и заради това сме обречени да ги повтаряме в магиосен кръг. За съжаление, това се получава. Положителните примери са по-малко. Има ги, нали, върви държавата в правилна посока, но бавно, трудно. А още повече, че големите системи, значи ние говорим за съдебна власт, но това са, ето, здравеопазване, това са образование. А част от тях те трябва изцяло да се преосноват. Не може децата... ни са най-зле представящи се на международни изследвания. В Европейския съюз умираме най-младо, най-кратка продължителност на живота. Демографската криза, нали, да. Която е просто, тя е брутална, ние сме най-бързо изчезваща нация. Българите зад граница, какво се случва с тях? Защото някои политици обясняват, че решението на демографската криза е по-голяма раждаемост. Не, раждаемостта в България, фертилитета, то е малко даже на средния за Европейския съюз. А по-скоро трябва да мислим как да върнем някакви хора от чужбина тук, като няма да се случи само с това да им обещаем, че ще могат да вземат изборни постове с чуждо гражданство, с нали, средата на живот и доходите. Това е, това е основа. Но има и добра новина. Най-накрая си имаме наш собствен български интелект. Изкуствен. Еми, като закъсахме с естествения, поне да развиваме изкуствен интелект. В който е имало над 3 милиарда словосъчетания български. Да. Впечатляваща е работата, която вършат от института. Интересна форма на партньорство е той. Това е хубаво. Това е хубаво. Малко държави могат да се похвалят света с изкуствен интелект, програма, разработена на собствения език. То, между другото, изкуствен интелект и подобен тип софтуер, те стават нещо като новото уръдие на труда. Все повече ще почнем да ги използваме в работата. Ние, нали, въпросът е вече от научната фантастика, от Азимов и от другите, които сме чели, докъде това може да стигне. На този етап ми струва, че ползите са повече. И в медицината, и в други сфери на живота. Така че да, обнадеждаваща е тази новина. Обаче има друга, която идва от Кристалина Георгиева, която казва, че изкуственият интелект ще засегне 60% от работните места в развитите икономики. Не съм специалист, не знам дали сме на прага на нова технологична революция, но винаги, когато са случвали технологичните революции, винаги някакви хора са излизали от пазара на... То даже тогава е нямало и пазар в този смисъл на труда, но да кажем, че са били декласирали. Но сега, ако се върнем назад, по-добре, че сме измислили двигателя с вътрешно горение, отколкото да вървим пеша, примерно. Нали? Така че някои хора сигурно са си загубили работни места от този процес. Сега вече имаме изградени социални държави, те не трябва да бъдат изхвърлени тия хора, да им трябва да се намери място, за да занимават с някаква друга дейност, да развиват творческия си потенциал. Много благодаря за днешното гостуване, господин Славев. Надявам се, ще ни гостувате и в други издания на предаването. А сега е време за реклама.